Здравейте! Това видео представя лаконична релефна плетка на основата на лицева с добре балансирана клетъчна структура и релеф. Схемата е от 4 бримки и 4 реда, които се повтарят отместени. На практика се плете един ред, който образува това ръбче, след което 3 реда лицева плетка, след което се образува ново ръбче отместено. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След крайните две бримки, на всяка двойка бримки разменяме местата, като ги изплитаме. Първо кръстосваме тези двете с наклон в ляво. Правим го последния начин. С куката влизаме в втората бримка отзад и изплитаме лицево, след което първата лицево. Наклон в дясно. Сваляме първата, изплитаме лицево втората, след което подхващаме първата и им разменяме местата, изплитаме и нея. И отново. Наклон вляво, наклон дясно, конеците отпред. Наклон вляво, наклон вдясно. И продължаваме така до края на реда. Следват втори, трети и четвърти ред, в които плетем лицева плетка, опаково от опаковата страна и лицево от лицевата. Пети ред от лицевата страна. Изплели сме първото ръбче, след което 3 реда лицева плетка и след двете крайни бримки започваме като в първия ред да редуваме размяна на местата на бримките с наклон вляво и вдясно, като този път започнем с наклон дясно. Сваляме първата, изплитаме втората, подхващаме първата за задната стена и им разменяме местата, след което изплитаме и нея. Следва наклон вляво. Изплитаме втората, след което първата. Наклон дясно. Изплитаме втората, разменяме им местата, изплитаме и първата. Наклон вляво. Първо втората, след това първата. И продължаваме така до края на реда. Следват 3 реда, 6, 7 и 8, в които плетем лицева плетка, опакова от опаковата страна, лицево от лицевата. Тази лесна плетка е приложима и за лятото, и за зимата. Ще изглежда добре и с тънка и с дебела прежда. На мострата е изплетена от ангора. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!